уважаеми заместник министър-председатели, вицепремиер Кунева, въпросът ми е насочен към вас и е свързан с постоянно актуалната тема за българското председателство на Съвета на Европейския съюз. ДПС приветства промените в националния механизъм за координация на подготовката и провеждане на българското председателство на Съвета на ЕС през 2018, като напълно адекватен отговор и още по-голямото предизвикателство, поставено от разместването на графика вследствие на желанието на Обединеното кралство да излезе от графика и тройката с Естония и България. Както знаете, госпожо вицепремиер, българският парламент в тон на добронамереност е загрижен най-вече за приоритетите и частично за програмата на българското председателство. От последния отчет за изпълнение на плана на подготовката научихме, че предстои актуализация на приоритетите както на България, така и на новата тройка. В тази връзка въпросът на парламентарната група на ДПС е: как според вас разместването на графика ще се отрази на приоритетите на България и кои от старите приоритети, както на България, така и от стария формат на тройката, ще се запазят? Благодаря.